Някой вчера беше споменал златото. Какво да кажа? Там по абсолютно същия начин важат златните правила на курса му, а и златните му зони също. Това качване от картинката от преди малко се знаеше предварително, че ще се случи. Курса се управлява от психологията на тълпите. Когато човек попадне в тълпа, той е зашеметен от шума наоколо и като не може да чуе нищо, прави това, което вижда, че правят другите. Защото, щом всички го правят, значи има смисъл и това е вярното. Тълпата променя временно мислите и стремежите на хората. Имайте го на предвид. И така човек става съставна част на тълпата, робот, който работи срещу себе си, защото е опиянен от тълпата и е в режим стрес от пропускани ползи. И от този режим стават много къси съединения в главата и робота става един автомат-марионетка, захранван с грешна енергия от нея. Когато се обърнете срещу тълпата и направите обратното действие, и нови хора, които идват към тълпата и са все още необременени от нея, могат да ги приемат и повторят тези ваши действия, защото все още мозъците им не са обсебени от тълпата. И точно тогава вие и тези хора ще си осигурите VIP ложа в самолета, който ще ви изкачи на неподозирани височини. Когато участниците в тълпата се разкачат от нея и видят вашите действия, ще се образува нова тълпа, която ще започне да повтаря вашите действия. Разликата ще е, че вие тъкмо ще свършате с поженатите успехи, а тя сега тепърва ще започва и ще лови малък успех накрая и в стремежа си да го големи, ще го загуби.